Интердисциплинарен курс за ендоскопска оценка на дихателните пътища събра специалисти от цялата страна във Варна. Домакини на събитието са клиниката по анестезиология и интензивно лечение и клиниката по ушно-носни и гърлени болести на Варненската университетска болница Света Марина. Курсът се осъществява с подкрепата на Медицински университет във Варна. И колегите оториноларинголози и ние работим едновременно в едно малко тясно пространство и почти винаги или едните, или другите конкурират или едните, или другите, но в крайна сметка за доброто на пациента и понякога наистина е трудно, но трудното всъщност е едно предизвикателство и причина да правим такива срещи, за да се учим, да видим къде не сме съвсем добре, какво пропускаме, за да може тая конкуренция, която имаме в добрия смисъл на думата, да ни доведе до добри резултати, както се и случва. Доцент Сапунджиев, в тази година в срещата участват и ваши колеги от Германия. Кои са те? Гостлекторите ни от Германия са трима тази година. Това е професор Бенедикт Фолц, шеф на клиниката в Бад Липшпринге. Колега с особен усет и доста опит в дихателните пътища, както и в ендоскопската хирургия на горните дихателни пътища. Другият наш гост, това е професор Сокерански. Той е радиолог. От хората, които виждат през всичко благодарение на рентгеновите лъчи, на високите технологии, акцента в неговите презентации ще бъде виртуалната бронхоскопия. Звучи доста като от матрицата, но всъщност нещата вървят с развитието на технологиите доста в тази посока. И последният наш гост от чужбина, това е доцент Карстен Далихол, шеф на клиниката по оториноларингология в Франкфурт Хъхст. Той също ще ни покаже някои от новите зони, до които стигат ендоскопията в нашата специалност, ендоскопска хирургия на ухото. Това доскоро беше тотална екзотика. В неговите ръце е рутина и се надяваме да поемем част от тази рутина и в клиниката във Варна. Курсът стартира през 2005 година за първи път, а от 27 до 29 юли във високотехнологичните зали на Денталния факултет на Варненския медицински университет се провежда седмото му издание. Тежката дихателна недостатъчност е интердисциплинарен проблем. Затова и в курса се включват анестезиолози, оториноларинголози, педиатри, специалисти от спешната помощ от цялата страна. Когато имаме проблем с управление на дихателните пътища, е въпрос на секунди да го решим този въпрос. А нали ви е ясно и на всички е ясно, че за 10 секунди ти трябва да дадеш дишане на този човек, иначе нещата отиват в неприемлива и, за съжаление, понякога необратима посока. Стана дума за малките разстояния, за краткото време. Всъщност, как става стиковането на един мултидисциплинарен екип в такава спешна ситуация? Стиковането става по два начина. Един е трудно на бойното поле. Това сме го минали през годините. Другия начин, това е на точно такива практически курсове, където няколко часа упражнения на по-младите колеги ще им позволят да развият практическите умения, усета за стиковане, така че когато изпаднем в тези 10 секунди, в които трябва да сме бързи, за подготвения екип тези 10 секунди ще бъдат по-дълги и достатъчно дълги да може да вземе решение да реагира. За неподготвения екип 10 секунди ще излетят по-бързо от един миг и ще има проблем. Програмата обхваща презентации на клинични случаи от практиката на лекторите у нас и в Германия. Освен това, за всяка тема организаторите са предвидили практически занятия върху симулатори за развиване на уменията у младите специалисти в среда максимално близка до реалната работна за един интердисциплинарен екип при пациент в състояние на спешност. Най-хубавото е, че има комбинация между теоретични представения на различни тематики и възможност в следващите 10 минути, примерно това, което е показано като теория, да бъде видяно, да бъде изпробвано дали се случва и как се случва по типа на симулационната медицина.